Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа най-бързия начин да вземете дилбитове и да лутнете в новия апдейт. Трябва да скочите ето тук. Тази локация е много лесно да се намери, защото е буквално показана на мапа, като го отворите. Там има едни неща, които трябва да изчупите, което е изцяло безплатно, в смисъл просто трябва да ги изчупите. И има шанс да ви дадат дилбит, който е доста голям. Това може да се случи всичко по принцип. В смисъл, може да ви даде 0 дилбитове, може да ви даде и всичките неща, които чупите да ви дадат по един дилбит. Въпреки че е рядко. Има няколко човека, които скачат тук, но за такъв опис спот това е нормално. В смисъл, не съм учуден. Аз съм първия, който успя да стигне тук. Този чест, мисля, че има около 30% шанс да се спалне, което е kind of рядко, ако е син чест. Но ето този чест, който тук ще отворих, е на 100% шанс. Тук има доста честове, така че е доста добро лут място. Както видяхте, още от втория ми чест, при това син, взех... Ето. Трябва да го убия. Добре, къде е? А, тук е. Некъде. Чувам те, не се криеш. Окей, този почти ни уби. Игнорирайте този момент, защото леко се изложих. Тези неща ви дават дилбитовете. Ето, както видяхте. Не е на 100% сигурно, че ще ви даде дилбит, но почти всеки път ви дава поне по 2. Както видяхте, ние сме, аз в момента съм, точно, супер лъки, защото взех, гледайте, 4-ти дилбит. Това е супер рядко. Ето, гледайте, 5-ти. Ето, затова трябва да ходите. Затова е доста добър спот, на който може да отидете. И за ОП лут, и като цяло за всичко. Само, че сега трябва да се бегаме от тук, защото видях човека. Леле, взехме и трите вида маска. А по-точно двата вида. Ма не. Ако съм зле. Това оръжие е useless, според мен, смисъл не е много добро. Трябва да се беем от тук. Къде има човек? Къде има човек? Готов съм да файт! И това силен. Бро.
Аз съм крайна флош на това игра, между другото. Така, ще отида на този Black Market първо. С тези 4 дилбита, бая неща ще си купа. Затова ви казвам, че това е доста OP спот. Абонирайте се за канала, ако искате да видите още такива видеа и да продължа да правя такъв вид контент. Защото ако видите по-старите ми видеа, аз качвах Brainrot видеа, Italian, но не мисля, че те много работят. И са kind of тъпи. В TikTok са супер известни, но не мисля, че е най-добрият начин, по който мога да правиш контент. В смисъл, само ботове в YouTube или в TikTok ги използват, които просто ги мързи да едитват. Защото те са супер лесни. Просто правите някаква музика с един ап, използвате някакъв AI да направите някаква кринджава снимка или виждам каквото там правят и смесвате ги с музиката двете неща и това е буквално. Даже не са смешни повечето. Както видяхте, умрях, но GG. Това беше видеото.